година октомври 2014 година община Благоевград се назначава комисия състав председател инженер Камелия Дълкова, началник отдел управление „Инвестиционен контрол“ и членове експерт Христо Ташо, юрисконсулт отдел „Медел“, инженер Вячеслав Атанасов, главен експерт „Инвестиционен контрол, технически инфраструктури и мрежи“, Иван Кунев, общински съветник, Иван Ячев, общински съветник, и резервни членове Иван Калпачки, общински съветник, Тома Ломинов, старши юрисконсулт отдел „Медел“, инженер Цветан Попников, главен експерт „Инвестиционен контрол, пътна мрежа и сигнализация“, със задача да разгледат, оценят и класират представените оферти в открита процедура за възлагане на обществена поръчка с предмет зимно поддържане, снегопочистване и поддържане на общинска пътна мрежа четвърти клас на територията на община Благоевград. Открито с решение РП 18 от 23 2014 година на кмета на община Благоевград. Комисията да започне работа на 02.12.2014 година от 11 часа в зала 101 на община Благоевград и да приключи работа в срок до 15.01.2015 година. Да се състави протокол за обществено оценяване и класиране на оферти, който заедно с цялата документация ще предаде на кмета на община Благоевград. Съгласно документацията за участие, в срока, който е 02.12.2014 година, 17.30 часа в деловодството на община Благоевград е постъпила една оферта за участие от участника Стилстрой МЛД град Благоевград. Офертата е с входящ номер 03-272 от 01.12.2014 година, част от постъпване 17.07.00. Така че постъпила само една оферта, не е пречка процедурата да продължи. Ето това е оферта. Виждате, тя е съпечатана, не е прозрачен вид.